Здравейте, казвам се доктор Елена Илиева. В момента съм на курс по дигитални хирургични водачи, организиран от фирмата Априори. Изключително много благодаря на фирмата за интересните курсове, които организира и за начина, по който ги организира, защото работейки в ежедневната си практика, не мога да обезпеча много неясноти в новостите, които излизат, а протоколите, които те правят и самите лектори, които те назначават да водят курсовете, са изключително изчерпателни, изключително отзивчиви и дават яснота по всички въпроси, които работейки ние не можем да си обезпечиме като информация, като материал от литератури и като време. Благодаря много. Изключително доволна съм от всички курсове на Априори, които са организирали и които съм посетила, включайки и днешния на тема хирургични дигитални водачи. Благодаря много на фирмата и на лекторите.